Отаки да. Кажи ми, Ти засегнат ли си от потопа? Да. Какво загуби? 2 крави загубих. Как да ти повярваме, Борка? Кога си имал крави, бе? Как бе, Валю, значи? Как знаеш? Ти не ми знаеш моите крави. Те бяха 9 крави бяха, обаче станаха 2 само при мен. Аз знам, че имаш една крава оценка. Дей, ама тя добре, че вързах по-нагоре вързах нея. Ръбиш му сега. И вчера 2 крави ми заминаха, братко, смята и чува да виж какво става горе. Моята кравата, другата крава, дето и реве за другите крави, те тилят се, ръж ма заминаха те. Не знам вече, Валя, но когато тук тъй беше водата. И жената нямаше вода, къде да се къпи жената. Скъпах ми за ягата вчера. Ще викаш поне вода. Закъпи ми сами и ми смята и... Викаш, той ще и за тази година. Тъй ще, иначе вода няма и ми горе. Виж ма, всичко скъпай ми сами и ми се среда, виж ми сами всичко точно. Виж ме чисто. Вече, ето е. Чисто. Айде, Катара? Катара, той е... Борка, колата върви ли? Върви. Застраховка направи ли? Ами, не въобще, ама ще направим. Ама имаме застраховка за сега. Виж, На къде ти да? Кравите на къде ти да? надолу бе за Бургас, че даха мама и пребата. Борка, лъжиш. Валю, често горе. Как се казваше кравата? Моята ли? Да. Тънка се казва Шината. Другата? Другата се казва Ши. Ратя. Не бе. Еша. Значи другата, вижте, най-голямата крава беше Тънката. Другата Айше. Другата Фатме. Другото вече започва като мъжите крави вече започва. Ама мъжите крави вече как да е? Мама, те жените замираха, мама къде е. Реве, смята, че с къса горе, лаеш, ко става горе. Мляко даваш ли бари в тази крава? Даваше, бе, майка, ма даваше по 20 грама мляко даваше. Благодаря му за Но... Храни децата поне. Нещо да поздравиш. Ами да поздравявам. Котленци. Всичко На поздравявам. тези, на които им липсваш. Да, на Какво ще им кажеш? Каза им тъй, да са живи, здрави. Да са хубави. Васи. И да не ме мразят повече. Да ме обичат. Както аз сега ги обичам. И те се мене да ме обичат. На душманите какво ще им кажеш? Да са живи, здрави. Аз не мразя никой. Аз само мразя моята Тънката само, защото тя вчера замираха кравите, замираха. Сега изцяло. Всичко. Чуле. Някой в Котел специално да поздравиш по име. На брачет си поздравиш и пратиш и на гингата. Да, тук останал. Прави ли са кръка му? Той нали беше тъй... Айде, параз, дядо параз. И, значи, поздравявам второто. С нашата директор, където и на 10 ката. Да пуснем Париж, братко. Че тук смеят ужас. И ще няма кражба. И ще няма кражба, Валя. Значи да пуснем... От кога не си крал? Ами от... преди 1 час. На какво отдаваш тази стихия? Стихията... Има ли несвършена работа от някой? Несвършена работа има, даже тя е превършена работа. Това беше изсичането на реката, които тия големи дървета и елшовите, те убила кинетичната енергия на тая луда камче. Не напразно се е кръщали луда камче. Сега обрасна цялото корито с хиляди издънки, които пречат. И за бъдеще пожелавам на господа управляващи да не сикат всичко наред, а да оставят на коренче по едно, което да извиси нагоре и да убива, и за да не задръства реката. Но с такова природно бедствие това е трудно да се осъществи, да се спре. Това бяха големи снегове, поройни дъждове, но общо реката не беше почистена. Това е една от причините. Твърдите, че това е една от основните причини? Това е една от основните причини. И второто е от господа горе отгоре. Това природно бедствие не може да се спре. Снощи цялата вечер ли бяхте в село? Да, аз съм тук непрекъснато. Видяхте ли снощи екип на гражданска защита, както беше съобщено по националната телевизия? Не излязах, не можах да я чух. Видях само пожарната отдалеч и не отидах до там. Да видя, тъй като има гости от Бургас, трябваше да остана при тях.
Към колко часа с нощи беше най-висока водата? Нощата беше най-висока. Сутринта при вас? Да. 3 часа. На практика наводнението при вас откъде се получи? От страна към гората или реката излезе през пътя? Тук подпира. И отгоре идва и тук става като... Какви са щетите в дома ви? Кой? Какви са щетите в домът ви? Няма щети. Ама тъй, че не му да влязам. Тук минавам през хода. Ще си влизам. Иначе не става. От колко години живеете в Градец? Съм станал човек. 60-70 години съм. 70 години съм. Подобен вид стихия, буря, помните ли? 50 оря ми изкърти стихията. Там оря ми да ги памя. Преди колко години пак се е случило така? Пак 64-та година, ама след 64-та пак се явим в малко вода. Такива води бях. Та вода не е излизал чак. Имате ли някакво обяснение? Защо